И като нея ситуация няма, и покрай нея гравитация няма, и в леглото симулация няма. Ева, сладора най-дарава! Сега бърш! Кво чух? Някой казва, че съм сложна. Кво чух? Казва, че съм невъзможна. И като мене ситуация няма, и покрай мене гравитация няма. Кво чух? Че държа се неприлично. Кво чух? Че за мене е типично. И като мене ситуация няма, и покрай мене гравитация няма. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. С химика, като искаш да флиртуваш, ще те пусна на ледена парзалка, утешителна награда призалка. Абе, малка, да нещо се надуваш, с химика, като искаш да флиртуваш, ще те пусна на ледена парзалка, утешителна награда призалка. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. Така като те гледам, имаш май проблем. Нещо тумачи, захапа си по мен. Всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. Искат виж, искат да стоят на трона, ама не, на всеки му стои корона. Дай да дадем още поводи за злоба, не че нещо, но и това го мога. Ситуацията става много сложна, маската е мисията невъзможна. Ай ти до мене тука заварти и на всички подкасти.